Намиращият се на второ място във втората по сила руска дивизия Тосно откри резултата от пряк свободен удар в седмата минута. Константин Гърбус бе автор на гола, въпреки че топката се отклони в стената. Руският тим стигна и до второ попадение. Илно Ралшин бе съборен в наказателното поле и съдята от Сари Дуспа. 11-метровият наказателен удар реализира Александър Кутин. Неофициален дебют за Верея направи новото попълнение Валери Домовчийски. Продължават пробите и на руския халф Алексей Орлов.